Завистници има много по света. Завиждат на мен, на теб и моята жена, че аз отново чувствам се добре, че нашата фирма много яка е. Завистници има много по света. Завиждат на мен, на теб и твоята жена, че той отново чувства се добре. Налеп фирмата много яка е. Кой ще плаща сметката сега? Кой е боса тук на вечерта? Яко плащай, така, луди сме сега. Кой ще плаща сметката сега? Кой е боса тук на вечерта? Яко плащай, така, луди сме сега. Хармония! Яша! Той отново чувства се добре. Дале фирмата много яка е. Питат ме приятели добри, как е Алеп у България, разкажи. Той отново чувства се добре, че нашата фирма много яка е. Кой ще плаща сметката сега? Кой е боса тук на вечерта? Яко плащай, така, луди сме сега. Кой ще плаща сметката сега? Кой е боса тук на вечерта? Яко плащай, така, луди сме сега. Санино Ловеш! Завистници има много по света. Завиждат на мен, на теб и твоята жена. Алеп чувства се добре, че нашата фирма много яка е. Завистници има много по света. Завиждат на моя Налев и твоята жена, че моя отново чувства се добре, че нашата фирма много яка е. Кой ще плаща сметката сега? Кой е боса тук на вечерта? Яко плащай, така, луди сме сега. Кой ще плаща
вечерта, яко плащай, така, луди сме сега. Слънче бряг Варна, там е купона майна. Слънче бряг Варна, там е купона майна. Категорично за Алев, за Пепо и за всички албанци, българи и за Даниил специално. За мафия яо-яо. Avela Ilina, Leskiri familia, Avela Omuyo, Tumegilava. Adi Bari Germania, Albania, Germania. Baba Eromege, sote kera prala Alef, lele gila baba, amari Eromege, amari kompozizia, digila baba, bebe. Специално за него е брат Муйо. Avela Ilina, Leskiri familia, Avela Alefe, Tumegilava. Avela Ukalo, Leskuro Parvalo, Avela Omuyo, Tumegilava. Halanma, halanma, miron lori, filanma, filanma, googlie, halanma lino, halanma, filanma, filanma, googlie. Ho, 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 ho. You know, San Leonardo. Let's go to Chabon. O Leonardo. O Championi. И специално за Елита, за Муйо.
Шампиона в тежка категория. Аре, Саудиес! О! Нека хората да си говорят, нека те за Алеф и Мою да си спорят, че те отново чувства се добре, че нашата фирма XXL. Нека хората да си говорят, нека те за Алеф да си спорят, че те отново чувстват се добре, че нашата фирма много яка е. Кой ще плаща сметката сега? Кой е боса тук на вечерта? Яко плащай, така, луди сме сега. Кой ще плаща сметката сега? Тук е боса тук на вечерта. Яко плащай, така, луди сме сега. Студио Романо.